каква гледка, а? Страхотен мач ни предстои около час преди началото на финала за купата между ЦСКА и Лудогорец. Стадионът ще бъде пълен, почти 40 000 души. Ще имам честта да гледам този двубой на живо. Феновете на ЦСКА са зажаднели за победа и искат да я постигнат точно в този двубой срещу може би най-големия си враг, откакто Лудогорец е на елитната българска футболна сцена. Невероятна гледка от тук, със сигурност ще бъде още по-зрелищно след минути, когато феновете ще разгърнат своята хореография и тя обещава да бъде чудесна. ЦСКА не прави добър сезон, колеблив сезон, но пък стига до финала за купата. 22-а купа на България преследва ЦСКА, а 4-та Лудогорец в исторически план. Ще бъде страхотен двубой, нямаше как да пропусна тази среща. Ето, че съм тук и имам прекрасна гледка. ЦСКА Лудогорец, финала за купата на България. Матчът се радваше на голям интерес от знаменитостите, като тук бяха Стоичков и Валерий Божинов, Карлос Насар, Кирил Десподов, Илия Груев младши, Весела Лечева и Георги Иванов Гонзо, олимпийският шампион в борбата Михаил Лопес Нунес от Куба и много други. След 2 по 2 българи започнаха и двата отбора в стартовите си състави. Лош знак за състоянието на родния футбол. Всичко се свежда до този матч и до тази купа в турнира. Ето, че и главните действащи лица излизат. Каква атмосфера! Каква атмосфера! Сектор Г е пълен, сектор В е пълен, почти пълен сектор Б с феномена ЦСКА. Най-важният матч за ЦСКА през сезона, финала за купата събуди червената общност. Феновете живеят за такива матчове. Начало на двубоя, начало на матча, начало на този финал. Атмосферата е страхотна, времето е прекрасно. Обикновено на финали за купата вали, но днес е излязло едно страхотно слънце. Настроението е чудесно. Да видим кой ще вземе този финал. ЦСКА не е в традиционните си червени екипи, а в бял. Лудогорец в традиционните си зелени екипи. Матч, който може да се затвори изключително много. Едно попадение да реши нещата, така както, например, стана на двубоя Тотнъм Манчестър Юнайтед Лига Европа. Но финалите се печелят. Те се печелят, не се играе красиво. В тях трябва просто да отидеш и да ги спечелиш. Да видим кой ще има повече сърце и воля да го направи. ...30 минути футбол, равностоен матч. Лудогорец се е поприбрал малко в своята половина, не рискува. ЦСКА по-скоро доминира при притежанието на топката, но бих казал, играта се води в средата на терена и малко, много леко навътре в половината на Лудогорец. Иначе червеното море доминира и властва по трибуните. Спомням си финал между Левски и ЦСКА преди няколко години. Това е матча с най-добрата атмосфера в България, на който аз съм бил някога в моя живот. Имаше конкуренции по трибуните и на терена. Тогава Левски спечели. Но сега е друго. Сега е друго. Един отбор, феновете на един отбор властват, доминират. Но съвсем различно усещането е, когато феновете имат своята конкуренция. О, каква грешка! Каква грешка! Лудогорец открива резултата. Шокираща грешка в отбраната на ЦСКА в 34-та минута доведе до гол за Лудогорец. Огромна, страшно груба и нелепа грешка по отбраната на ЦСКА. Мисля, че Тибо Вион върна много неразчетено назад, много нелепо към вратаря Лопулхов. Попадението ще бъде записано на Кайло Видал с номер 11, лявото крило на Лудогорец, който се възползва от тази неточност в отбраната на ЦСКА. Ужасен момент за армейците, след като те нямаха почти никакви главоболия тези 34 минути. Ето, че сега от нищото падна този гол, който разбива плановете на Томаш. О, какъв удар там! Какъв шанс за ЦСКА да изравни в 38-та минута. Удар на Ето. Лудогорец води след 45 минути игра на националния стадион Васил Левски. Гол на Кайло Видал след много груба грешка в отбраната на армейците. Много умен, добър тактически подход на отбора на Игор Йовичевич, малко по-прибран, близо до своето наказателно поле. ЦСКА доминира при притежанието на топката, но няма идеи, с които да разбие зелената стена пред себе си. На няколко пъти Лудогорец излезе малко по-напред с преса и това сложи огромно напрежение върху отбраната на ЦСКА, която на няколко пъти сгреши, веднъж фатално чрез Тибо Вион. Кайло Видал се възползва и Лудогорец води с 1-0. На полувремето великия Карлос Насар, отявлен фен на ЦСКА, поздрави привържениците и получи огромно количество от армейската любов.
Сега им прави впечатление, че в някои части терена е доста зле. След концерта, който имаше преди няколко дни, бяха събрали пак много хора, но не само по трибуните, а и върху тревата. Има части някъде около корнерите, където тревата е изровена. Буквално има кални места, като на Уимбълдън. Ето сега ще ви покажа. Ето го момент. След почивката и двата тима имаха положения. По-чистите за Лудогорец. Зелените веднъж оцелиха и греда. ЦСКА обаче не успя да предложи нищо, с което да вземе финала. Мисля, че вече преодоляхме 8 минути добавено време. Георги Кабаков пуска още едно нападение за ЦСКА. Виждали сме толкова много късни голове във футбола, но няма да има такъв сега, защото Лудогорец спечели този матч с 1-0. Феновете на ЦСКА ще си тръгнат разочаровани. Техният отбор загуби. Лудогорец спечели финала за Купата на България през 2025. 40 000 смълчани, червени сърца и глави. Лудогорец ликува с четвъртата Купа на България в центъра на терена на стадион Васил Левски. Поздравления за феновете на ЦСКА, които подкрепяха до последната секунда своя отбор, но тимът просто не демонстрира нужната класа, за да обърне Лудогорец този матч. Антон Недялков, капитана на отбора, ще го направи. За четвърти път в своята история взима купата и паралелно с това става и шампион. Ето го момента. Аз лично очаквах малко повече голове, но често в финалите един гол решава нещата. Лудогорец игра тактически перфектно, кара един гол през първата част, през втората много умно знаеше кога да тръгва напред, за да контратакува, защото имаше предпоставки за това. ЦСКА просто често грешеше в средната зона на терена. С отбора на Йовичевич мисли за Шампионската лига. Левски отива в Лига Европа, ЦСКА като пети отбор в класирането ще играе срещу четвъртия директен матч, бараж за Лигата на конференциите. Ще бъде доста интересно. Това беше моето преживяване тук. Скоро ще бъде отново по европейските терени, но нямаше как да пропусна финала за Купата на България. Пълен стадион, страхотна атмосфера, само един гол, но пък има какво да се разказва за този двубой. Последвайте ме, харесайте този клип. Благодаря ви, че бяхме заедно. След края на матча легендата Христо Стоичков беше изключително разочарован и в социалните мрежи написа пост, който поиска оставките на Александър Томаш и на други ръководни фактори в спортно-техническия екип на отбора. Не е изключено ЦСКА да има нов треньор след този двубой. Много силно се говори за Пауло Бенто, бившия национален селекционер на Португалия.